Колко дзенско, Декстър? Направо шеметно. Хайде, идиоти, закъсняваме. Влакът пристига след една минута. Влакът пристига след една минута. Идвате ли? Виждате ли ме? Нямаме цял ден. Чакайте ни! Посока север от пътуване. Следваща спирка – космодром. Следвай стриктно процедурите. Знаеш, че ти е необходим сън. Татко, излагаш ме. Нали ще предаваш всеки ден? Дори извън обхват. Стига, какво толкова? Ще сме само на 20 светлини години. Спирка космодром. Ще се справя. Хей, насам! Здравей! Хайде, стига! Обичам ви. Ще ме разплачате пред приятелите ми. Стига! Хайде, пазим ти място. Батерията ли ти свърши?